че с времето мозъка ми се смалява, смалява и стана е толкова едно върче. И тези черти на характера са една черта, константа с някакви пикове. Но благодарение на тази система започнах да пълна батерията. GSM, една черта, ще отбелязвам. Може би ще достигне и дори. Ще достигне. Да. Това е достижение. Системата нямаше да ви казвам нещо по принцип, понеже се занимавам от 2 години. За първи път дойдох на курс на Бетко, именно веков преди 2 години. Дойдох по повод очите ми, понеже имам далеколесто, 2,5 и реших, че може пък нещо чак да хвърля очилата. Едва ли, ама може да се оправи нещо. Така на третия ден ги махнах очилата и в крайна сметка се отидах от курса с 1,25 и 1,75. И 2 години държа това ниво, обаче да ви кажа само отмързава тази работа. Днеска се взех един очила 1,00, защото ме заболяха очите вече от моите, които са 1,85 и 1,25. Предполагам, че съвсем скоро до 2 дни съм си поставила цел да ги махна. Това е едното. Нямам проблеми с гръбнака и с ръка. Обаче, понеже за болестта става дума, не е така. Искам да кажа най-важното, което е за мен постижение. Аз 20 години бях пушачка. От 2 години след курса въобще не пуша. Здравейте, казвам се Илка. За Норбеков чух преди около 2 години. Започнах сама да си правя ставната гимнастика и когато съвсем случайно разбрах за този курс, въобще не се поколебах, записах се и съм много щастлива. Защо? Защото аз дадох шанс на здравето си и аз вече съм здрава. Очила въобще не нося. Първото нещо, което е, подобрявам зрението си, подобрих го доста и сега ще довърша подобрението на зрението.
е по-още. Интересното е, че гръбнака ми беше с проблеми, които аз възстанових и ще продължавам да възстановявам. Пораснала съм на значителните 4 см и половина. Почти стигнах височината, която знаех и мислех, че съм. И когато се измерих, се оказа, че въобще не е била тази. Другото нещо, което е... махам пясъците, които бях натрупала в организма си. И какво? Много съм щастлива, че съм тук с вас. Смятам да продължавам, защото за мен е истинско удоволствие. Да, високо кръвно, разни такива неща, просто ги хвърлих зад себе си. Не мога да ги понасям. Дойдох тук с навазата, че всичко ще ми е ново, че не знам. И въпреки, че знаех, че системата ще помогне, изненадана съм повече и приятно, отколкото очаквах. Общи резултати. Кантар отзад твърди 4 кг и половина по-малко. Не съм разбрала. Даже и по-слабото има разливо чест и тръгна. И се оправя с нормални темпове. Това, което на мен ми е много важно и днеска ми беше срок, беше един белег от операция, който е точно тук в долна част на пъпа, 1,5 см, 3D обемен, като коренче, така като басеничка с крачета, твърд. И онзи ден, като направихме упражнението за изчистване на дефекти, аз не 24 часа, 36, но не сме от мен, не сме. Днеска намалял с 1/3 от сантиметър и половина сантиметър, но по-важно е, че като че ли така някой го е боднал, той не изпълнява. Това, което за мен е индикатор е, че този белег индикатор, че вътрешните поражения и от операцията, и от неприятностите преди нея също са тръгнали да изчезват. Отношение на емоциите, все по-трудно запазвам състоянието на лошите чувства при махалото на емоции. Налага ми се да звъна за помощ на мама, да ми обясни какво ми правя правилно решение. Отвътре нещо ме води, въпреки това. Не успявам някакси така организма хваща термостатъчната копчето и не позволява да оставам на дълго време. Мъжът ми не може така да се нарадва на новопридобитото спокойствие. Идва през половин час някакви провокации, къде са граници. Аз, разбира се, на толкова санка, усмивка, сексуален поглед, най-спокойно, но мислям да сега работа. Въобще не е това, което е в момент. Благодаря ви на ами аз ако не бях излязла, ще аз съжалявам. Аз съм искала първото и второто детско ниво. И това ми е за големи, почти всичките дни изкарах. Мила Дара. Нямала съм проблеми с зрението нито сега, нито при детското ниво. Исках да изчистя един белег, когато беше детско ниво. И го смалих, еди какво си, но... не направих 40 дни за това и сега пак спях да ставя за цел да го правя и не ми се смали, но ми се изглади. И така дигна ми се тонуса и така, това е.